Историята на театъра така познава различни форми на перформанс, като се започна от флуксусите, които перформанси са много екстравагантни от това да излезеш да си настроиш пияното, нали, пред публиката и да се скриеш. Много ми е размазано като понятие. Преди много хора са ангажирани в перформанса и използват тази дума. Една много свободна форма и при всички случаи означава живо присъствие. По-скоро някакво мистично. Не знам, нямам представа. Мен не всички ми изглеждат потискащи. Бях впечатлена от повечето неща. Много интересно беше самата реакция на хората. Защото ти можеш всичко да направиш и те могат всякак да гледат и това може да го наречеш изкуство. Защото това е живата реакция на хората, а всъщност това е твоята идея. Казвам се Елена Колева-Иванова и всъщност съм формален и може би неформален ръководител на Сдружение за градски изследвания с средствата на изкуствата Екстендо. Общо взето от 11 години се занимавам аз и групата, с която работя, с перформанси, инсталации и въобще различни форми на изкуството в градска среда и по-специално в София. Завършил съм театрален департамент на Нов български, както и всички нас. И ние всъщност искаме да обърнем внимание на градския човек на точно този му език, на езика му на тялото, на езика му на жеста, къде се намираш, защо се намираш там. И на това, че и самото място, където си, предопределя и поведението ти. Перформансът, който се показа, беше всъщност говорещият град, а не както беше обявено ние на фестивала на Шипка 6. На всички ни беше адски безинтересно да работиме само по драматургичен текст в затворено пространство. Нали, чухме първо звуковата картина, която така или иначе има готова и не искахме да я разваляме. Слушайки я нея, се опитахме всеки да си представи някакъв характерен образ от града, който познаваме. Например, Спиро беше образа на, както казах, бизнес бучера, този, за който най-важното са парите и него не го интересува нищо друго. Рени беше просекини. Метафорично все едно тя му е неговия работник. Обаче привързаността му към парите до толкова, нали, той така си разви образа, вече го кара да не знае какво прави, как се движи, че го обвързва целия и той просто вече не може да реагира. Пък моят образ беше на бизнес дамата, която мисли само за работата си. През цялото време, нали, имаше срещи и бързаше за някъде. А пък другия си беше една баба на пазара, която се продаваше. Найлонът е, който е опънат, нали, по средата на тротуара. В първоначалната идея той беше ограждащо пространство, което да ни направи, нали, като лично пространство вътре в общественото, хем да провокира някакво друго поведение към публиката, да ги накара да станат по друг начин съпричастни с случващото се. Или някой, ако иска да види нещо повече, може да надникне през просипа и да стане свидетел на някаква сцена. И така, всъщност образите са малко преувеличени и изведени до крайност, нали, показани по такъв начин, че всичко е свръх, нали, реалността и свръхреално, но пък са колоритни.
Казвам си Иво Димчев и се занимавам с театър, с танц, с музика. Най-вече с сценични изкуства, може така да се каже. Това, което ме интересува, сцената, човека на сцената, това пространството. Аз предпочитам по-ексесни неща, когато непрекъснато нещо се поставя под съмнение. Неговата стойност, неговата издържливост, неговия смисъл. Аз си спомням, че когато бях на 16 години или нещо такова, бях решил, че искам да си живея живота, като да направя от живота си произведение на изкуството. Може би до голяма степен е изиграла в интереса ми, в нуждите ми от такива по-експериментални форми на изразяване. Това е театралното училище, в което се учим между 15 и 18 годишна възраст. Това е театралното училище на Николай Георгиев, който всъщност по-късно направи Алма Отър, студентски театър, с който понякога работи, с който направих първия летен ход. Може би някакво желание за лято или за море. И смисъл е готино, смисъл момиче по-бански, това е, то си е само по себе си някакво произведение на изкуството, каквото и да е било, независимо от формите, килограмите и така нататък. Защо 10 момичета? Защото съм сигурен, че въздействието ще бъде много по-голямо и за мен ще ми е много по-забавно. Трябваше да си въртят главата от една точка до другата и трябваше да имитират гласово всичко, което се случва около тях, всички други гласове. Да имитират и да развиват. Трябваше да бъдат затворени очи, трябваше да са облечени в бански костюми, защото по този начин тялото е по-голо и по-беззащитно. Сигурността на сцената, тя е безрезултатна в много случаи. И така тази машина заработи, тя започва да се изтощава вече след 5-та минута. И тогава се намества тялото като съпротива и тогава тази борба започва да се случи и тогава всъщност се заражда драматургията. Това си някакъв мой фетиш, може да се каже. Такъв чисто артистичен, естетически фетиш. Аз обичам да гледам как хората оцеляват.
перформанс е едно изживяване. То не е просто нещо, което гледаш. Не е картина, не е музика, която слушаш. Това е виждаш го, почваш, мислиш, чувстваш, усещаш, виждаш и всичко накупи. И всъщност какъвто идея, дори да не го разбираш или не разбираш, се те провокира за нещо. За действие или само за чувство или за сън. Казвам се Мила, на 16 години и уча в Украинската гимназия, обаче повече се занимавам с фехтовка. С перформанса чрез Димитър Грозданов. Прекарахме доста време заедно, той ми говореше за изкуство, както художествено, така и всяка вид, където се събуди интересен. Фестивала беше първото място, където го срещах на живо. Пет думи, които ме характеризират, но много е сложно това. Като в лексикон. Не ми е приятно да се самоопределям. Това е нещо, което се изменя ежедневно. Отношението ми, мнението ми за себе си. Така че с 5 думи бих могъл да се изразява, ако седна да пиша, например. А сега като си говорим, нямам такова желание. Любезна. Мълчалива. 3. Работохолик. 4 и 4 станаха. Всеотдайна в това, което прави. Любопитна. Малко истерична и енергична и спонтанна. Станаха ли 5? И обичам шоколад. Не беше? Съвсем малко, но съм снимала част. Какво да правиш? Леки дъвки лапаше отгоре, имаше... Обикновените хора по улиците, когато видят някакъв по-странен човек, по-скоро го мислят за луд. Човека може просто да е в творчески процес и да е малко странен от това. В интерес на истината се чувствам различно от повечето хора. Не знам дали защото да обръщам внимание или за нещо друго, но... Мен не ми се случва да си общувам кой знае колко с нормални хора, освен с родителите ми. Така че не съм се съпоставил, не мога да се съпоставя. Аз може би нямам нужда, аз не съм и много и в България. Така че не бих искал да се съпоставям като нещо, да се поставям в някаква по-специална позиция. Ти да се чувстваш на другите е просто смешно, защото в техния си контекст и те по някакъв начин се чувстват над теб. Никой не може да ти е скучно покрай някой лудичък. Аз съм човек, който си прави това, което иска, да мисля това, което си иска. Стигат докъдето си искат и не им пука.
Ами, за нас самите това, което ние правим, наистина е стойностно изкуство, въпреки че не можем да го сложим в никаква категория и не знам доколко се вписва в някакви рамки някъде. Това, което е стойностно и това, което ме дразни, аз не мисля, че те са противоположни. Винаги. Защото които харесваме, могат да ни дразнят също. Да, защото влагаме наистина всичко от себе си. Come on, everybody. Сега съгласна съм с това, че перформансът е трудно за разбиране изкуство и това, което ние правим, също е трудно за разбиране. Някаква концепция би трябвало винаги, мисля, не че би трябвало, но е хубаво да има. Мисля, колкото повече са пластовете, толкова по-хубаво. Мен ми се струва прекалено нарочно, когато е толкова неразбираемо. Да не става въпрос за избор в зрителя. Да не всички сега това да го възприема или да не го възприема, това сега да ми действа ли, не ми действа, да няма такъв въпрос. Разбира се, ние не търсиме негативна реакция, ние търсим някаква положителна реакция, нещо, което може да върне, нали, и да получи нужда от следващ такъв шамар в хубавия смисъл на думата. If it's a habit, a problem, and wait. Whoa. Разбирането остава на друго ниво и то може да е чисто само емоционално или пък да е засегнало нещо толкова вътре в теб, че ти дори и оттам да си тръгнеш разочарован. По някакъв начин нещо се случва някъде, ти го виждаш, то се свързва с някакви пластове в твоето съзнание, подсъзнание, спомени и предизвиква някаква физическа реакция. И всеки реагира различно и сме виждали всякакви реакции. От това да не те забележат, до това да седи, да се загледа и да почне да се смее на нещо, на което и ти самия се чудиш, нали, какво е то, но явно човек си е намерил нещо. И съм имал реакции много по-късно, на другия ден. Или дори след това, или много по-късно, след седмица. Точно защото е сложен и трудно го разбираш, ти помага да осмислиш много неща, ама не за самия перформанс, а и за самия теб. Като ми кажат, нали, в България няма публика за съвременно изкуство или съвременна танци, това не е вярно. Защото ти си видял как хората са реагирали, нали, тогава. На човек му е по-лесно да му бъде изтълкувано, предъвкано и предадено, а не главоблъскано. По-малко са хората, които харесват такова нещо. Те не са способни да възприемат или не си мислят, че дори са способни да възприемат нещо много по-крайно, много по-различно. И така на действена публика, според мен, трябва категорично изнасилване, както например в случая. Иначе просто тя ще се дърпа, тя няма да позволи да се стигне до там.
Заглавието дойде накрая, ама съвсем накрая. Може би даже в същия ден, когато го правихме. Сбогом детство. Ами това е ремейк на Димитър Грозданов. Сбогом детство. Аз просто не нарисувам нещо. Фехтовката и изкуството доста се доближават за мен. И едно цяло. Исках да ги събера в едно цяло. В моментите, когато балоните не се пукаха, се чувствах най-много себе си. И ако гледах отстрани, точно тогава щях да виждам себе си. Ако трябва да съм искрена върху това как виждам живота и изкуството в България, трябва да кажа, че положението за мен никак не е розово. И с всяка година, според мен, нещата стават все по-зле и по-зле. Ами разбира се. Ама това да си оптимист е едно, а мисля да си оптимист и да вършиш нещо по този въпрос е друго. Най-общо казано, какви са бъдещите ми планове, лично за себе си мога да кажа, че в момента така съм в издирване на някаква по-постоянна работа, но така или иначе с колегите сме решили да се събираме и да си работим. Като малко мечтаях да стана космонавт. Обаче сега повече мечтая за някакви емоции. Все ми се иска да се случи нещо. Ама няма значение какво, аз нищо конкретно. Не се усещам даже като мечтая. Само да ми е емоционално. Така човек се чувства жив. В Канада, в Монреал, където съм поканен да давам workshop 2 седмици и там ще преподавам. Това ми е основната, мисля, това ми е една от големите мечти в живота, един ден да преподавам на млади хора. Аз си го представя, че това ще стане по-късно, някъде стане на 50 години, но се оказа, че по-рано ми се изпълняват желанията. Дори някой път съжалявам, че съм толкова искрена и си казвам само това можеш и да го премълчиш, нали, не да извършиш, а поне да не го кажеш. Обаче не мога да се сдържам в това отношение. Така че мога да кажа смело, че съм била абсолютно искрена. Колкото мога. Мен ми е малко трудно да не съм искрена, защото ми е гузно като лъжа. Не, че да не си искрен значи да лъжеш, но казах това, което си мисля.
still travels on.